Представете си свят, в който маркетингът знае какво искаме, още преди самите ние да сме го осъзнали. Звучи като научна фантастика, нали? Това всъщност е реалността, която ни очаква през 2026. Днес ще говорим за 3 нови правила, които буквално ще преобърнат всичко, което си мислим, че знаем за маркетинга. И вижте, този цитат тук е перфектното обобщение на ситуацията. Той не е просто думи, а направо си е предупреждение. Скоростта на промяната е главозамайваща. Това, което днес е супер иновативно, утре вече е стандарт. Точно за това е, жизнено важно да сме наясно с новите принципи, защото те ще определят кои ще са победителите и кои ще изостанат в тази игра. И така, да започваме с правилно номер 1. То е абсолютно фундаментално. Изкуственият интелект, той вече не е просто поредният инструмент в кутията. Не. Представете си го по-скоро като операционната система на целия маркетинг. Нещо, което работи отдолу, не винаги го виждаме, но е абсолютно задължително за всичко останало. И ето едно число, което наистина показва мащаба – 80%. Това означава, че съвсем скоро 8 от 10 маркетингови решения няма да се взимат на база предположения или интуиция, а ще се основават на точни прогнози от AI. Буквално е все едно да имаме кристална топка, която ни показва следващите ходове на клиентите. Помислете само каква сила е това. Ето как работи това на практика. Представете си следното. Влизате в някой онлайн магазин, обаче той не ви залива просто с продукти. Вместо това, той създава изцяло уникално изживяване специално за всеки един човек, в реално време, базирано на настроението, на това какво е купувано преди, може би дори на това какво е времето навън. Ето това е силата на тази, така наречена прогнозна персонализация. И всичко това, разбира се, се задвижва от AI. Добре. Обаче цялата тази невероятна мощ на изкуствения интелект се крепи на едно единствено нещо – данни. И точно тук стигаме до правило номер 2, а то е свързано с може би най-голямата промяна в потребителското доверие, която сме виждали от години. Говорим за края на бисквитките и старият начин за проследяване онлайн. И погледнете тази графика. Тези 79% не са просто някакво си число в отчет. Не. Това е гласът на милиони и милиони хора, които казват едно и също. Хей, данните ми са си мои. Това е огромен призив за промяна. И е призив, който никой в маркетинга просто не може да си позволи да игнорира. И тук идва ключовия момент. Преходът от старите third-party cookies към така наречените first-party data всъщност не е ограничение. Напротив, това е невероятна възможност. Вместо да кажем да шпионираме клиентите, сега имаме шанса да изградим истински директни връзки с тях, да им предложим реална стойност в замяна на тяхното доверие и данните, които те съзнателно споделят. Добре, имаме AI като основа, имаме поверителността като валута и така стигаме до третото и последно правило, което може би и е най-важното. Време е да забравим идеята за маркетинга като за някакво изкуство. През 2026 маркетингът е наука. И то точна, измерима и, да, дори безпощадна стремежа си към измерим растеж. Тази таблица го показва черно на бяло. Вижте разликата. Преди се фокусирахме върху неща като разпознаваемост на марката, мерихме кликвания, импресии, така наречените суетни метрики. Сега говорим за устойчив растеж, базиран на данни. Фокусът е върху KPI, които имат реално значение за бизнеса. С две думи, преминаваме от маркетинг базиран на надежда към маркетинг базиран на сигурност. Вече не се надяваме, че нещо работи, ние го доказваме с данни. И точно тези показатели – CLV, Pipeline Velocity, ROI на кампания – това е новият език на маркетинга. Край на приказките за кликвания и импресии. Сега разговорът е за печалба, за реално измеримо въздействие върху бизнеса. Това е новата реалност. Реалност, в която абсолютно всеки лев, похарчен за маркетинг, трябва да може да докаже своята възвръщаемост. Просто и ясно. И така, ето ги 3 нови правила. Въпросът вече изобщо не е дали тези промени ще се случат. Те вече се случват. Въпросът е, готови ли сме за тях? Коя от тези тенденции ще проучим първо? Защото бъдещето на маркетинга не просто идва,
То вече е тук. Време е за действие.